Здравейте, хора. Съжалявам. Така, сега ще ви покажа едно ново нещо. И то е... Трябва се. Вижте по-близо сега. Ето този спинър, който виждате в момента, е един много известен спинър, който не знам човек, който да не го знае. Не е много известен, но поне аз го знам. Нарича се още остриета. Чувала съм хората да го наричат така. Защото тук има ето такива неща. И много бързо се върти. И да, вижте го по-близо как изглежда. А сега вижте го твърде близо. Ето така. Чакайте, снимам на обратната страна, да. Ако мислите, че се върти бързо, ето, чакай. Дайте плача нагоре. И искам в коментарите да познаете колко струва. Имате 3 опита. Аз също. Специално съобщение към Биби. Биби, 94 абоната. Кажи ми как го направи? Моля те. Мен никой не ме гледа вече и ми е супер гадното. Само Биби ти ме гледаш. Сигурна съм. Който ме гледа в коментарите да пише. Оле, вижте как се завъртя. Не знам вие дали сте звука, ама гледам възможно най-сега да го завъртя. Чуйте звука. Що вече не ми се върти? Не мога да го завъртя бързо. Да, и мога да го държа на средния според. Хора, честно ви казвам, кажете ми, да спирам ли с клипове? С всякаквите клипове. Вече да си правя ли канали, да не си ли правя? Кажете ми. Ако са ви скучни тези видеа, да си направим нов канал за салуна, да ви казвам някакви проекти там, да правя кавъри. Кажете ми кое ще е по-интересно. Дали да си направя нов канал или да остане този. Защото вече не мисля, че някой гледа клиповете ми, освен Биби. Та да, хора, чао!